Привет, скъпи приятели! Аз съм Радост Цветна, а това е седмичното таро. Още докато размесвах картите, една от тях отново излезе сама от тестето. Това е справедливостта. Както си спомняте, в прогнозата за август месец тя беше изтеглена, за да ни каже да внимаваме много с правилата, с буквичките на закона. Без значение къде се намираме, дали в нашата родина, дали в някоя чужда страна, дали в някаква структура, която в момента се намираме, или на работното си място, важно е да спазваме общоприетите правила, тези писаните правила, без значение, че понякога ни се струват недостатъчно морални. Всъщност законът не ни съди по морал, законът ни съди според своите собствени разбирания. Добре е да се придържаме към него, защото все пак лятото е време, в което много често отпускаме душата си и се опитваме да щупим оковите и без да искаме се намираме в лапите на закона. Често чувате от мен, че цепих картите и се падна определена карта и може би повечето от вас се чудят какво означава да цепиш картите и какво означава картата на цепенето. Това е нашата емоционална настройка. Това са думите на нашето сърце, което много често в ежедневието си ние оставяме на по-заден план. Днешната карта от днешното четене ни подсказва, че сърцето ни се намира пред избор. Един избор с двоен избор. Чудим се между две възможности. Коя да приемем, по коя да тръгнем, по едната или по другата. И всъщност ние се намираме в едно статично положение. Не взимаме решение, защото не можем да претеглим коя от двете възможности би била в дългосрочен план по-полезна за нас. И всъщност бездействието е най-големият минус, който ние можем да причиним сами на себе си. В крайна сметка, без значение какъв избор направим, той винаги си има и положителни и отрицателни страни. Няма как да, избирайки определен избор, на нас да ни се случат само положителните или само отрицателните неща. Тъй, че трябва да предприемем някакво решение, защото статичността не е решение. Енергията на тази седмица започва с нашите объркани мисли. Ние толкова умело сме ги насочили, завъртяли сме ги, завихрили сме ги в едни отрицателни стойности. Така сме ги насочили, че те дори не могат да продължат на никъде. Те се въртят в кръг, въртят. И това зацикляне не е плодотворно за никого. И всъщност това е само в нашата глава. Реално ситуацията не е толкова тъмна, не е толкова страшна, не е толкова безизходна, колкото ние сме се опитали да си го представим това в нашата глава. Много е трудно човек да се отдалечи от такава ситуация по първата причина, защото той сам се е довел в нея и сам е направил така, че да няма изход от нея. И съветът на картите е да се върнем малко назад в миналото. Да, както знаете, в момента Меркурий е ретрограден, а Меркурий е символът на нашите мисли. Меркурий е мисъл. Меркурий ни помага в този момент, в тази си негова ретроградност да се върнем малко назад и да преразгледаме това, което се случваше може би през юли. Най-вероятно през юли.
Защото точно през юли ние завихрихме тази отрицателна енергия и връщайки се назад, ние ще намерим начин как да спрем този вихър и да го насочим в друга посока. Това връщане назад трябва да е към моменти, които са ни носили спокойствие, моменти, които са ни давали сигурност, моменти, които са ни давали щастие, точно противоположно на това, което ние в момента изпитваме. Дори можем да се свържим с хора от нашето близко минало, които са ни носили добро настроение, с които сме се чувствали добре, в тяхната компания сме били усмихнати, намирали сме някакъв смисъл, някаква посока. Да, един телефонен разговор, едно кафе би било чудесно, за да ни даде отправна точка, да ни даде стимул да се отлепим и да променим посоката на този вихър отрицателен, който ние сами създадохме. Имаме нужда от това връщане назад, това леко отдръпване от ситуацията, от сегашната ситуация, за да можем да вземем едно малко по-обективно решение. Отстъпвайки 2-3 крачки назад, ние ще успеем да видим цялата картина и всъщност да направим този избор, който сърцето ни така жадува. И правейки този избор от едно място, което е няколко крачки по-назад от сегашното ни, ние ще успеем да сложим край на този негативен цикъл, който сами успяхме да завъртим в мислите си. Краят на такива негативни цикли винаги е много положителен за нас, но все пак се изисква смелост да кажем стоп и да променим посоката. Аз вярвам, че всеки един от нас може да го направи, има тази вътрешна сила, има и подкрепата на цялата вселенска енергия. Дали е като таро, дали е като астрология, дали е като нумерология или като някакъв друг източник материален, чрез който ние успяваме да разгадаем тази енергия, няма никакво значение. Енергията е една и съща за всички. Просто когато знаем какви са нейните вибрации, какви са нейните посоки, какви са нейните силни и слаби страни, ние много по-лесно можем да достигнем до там, докъдето ни се иска. Надявам се да успеете да се възползвате максимално от съветите на картите и ще се радвам да се видим отново другата седмица. Ако някой от вас има нужда от индивидуална консултация, има личен въпрос, който не може да се разреши или просто той не вижда точно как да го направи, винаги може да се обърне към мен в съобщения. Радвам се, че бяхме заедно. Аз съм Радост Цветна и до скоро!